Що първи жълтите стотинки? Може сега ти първи. Направи ли да първите пари, знаеш ли? Да, не върните пари. Айде бе, говори. Айде, спри. Нищо да говори, нека свири Маша. Ани бе, дай. Драги гости, скъпи родители. Кои са родители? Аз съм родител, бе. Аз съм родител. Че, ела тук, бе, брат. Аз съм родител, тя е родител. Айде, Бели. Това са майка ти баща. Аз съм родителя. Аз съм Мен е бабата. чест да ви представя най-младите, най-красивите и най-развълнуваните днес на класа. Нема да пляскате, докато не съм ги казал. Ето тук пише, моля, с бурни аплодисменти, посрещнете шаферките и шаферките. Ани, не искаш. Няма ги. Закъснеха. Вестех. Така, а сега вашите аплодисменти са за тези, които приеха да са опора и съвест на младото семейство. Демек. Ама ние сме. Това сме ние. Да. Това сте вие. Айде, преминай към горчиво. Да, моля, посрещнете кумовете. Друг път. Те ще спираш да влезеш. Айде да. Добре. Няма да влизаме, да. Дай, продължавай. Попер. Добре, ще пропуснем. Ани, пусни пак Маша, че той е много запесва. Ани, пусни да може да има музика, докато говори, че е много заекване. Водещия е много готин. Драги гости, скъпи родители или младоженци, за мен е чест да ви приветствам и добре дошли на този красив празник. Днес сме се събрали, за да отпразнуваме любовта. Бракът е съюз между двама души, пожелали да свържат Тук е една маса. живота си завинаги и ще удара на някой с един стол. И през радостните и през тъжните моменти заедно хванат се ръка за ръка. Аз да хванете се ръка за ръка. Скъпи младоженци, ще е нужно време да разберете разликата между преплетени ръце и оковани души. Малко е късно. Ще е нужно време да прозрете, че целувките не подпечатват договори, а подаръците не значат обещания. Дарявайте сърцата си един на друг всеки ден. Браковете! За това не се жена, не такъв като тебе, ако ми говори още. Направо се разеждам. Добре, ще преминем към последното. Айде. Тя ще пуснат от телевизията. Къде ми ни гледат? И не се смеят, ама Нищо, нека ви. За да бъде сключен вашия съюз е необходимо пред мен да потвърдите устно вашето желание. Съгласна ли сте да сключите граждански брак с името на младоженеца? Съгласна съм, да. А вие съгласен ли сте да сключите граждански Я го ви него. Не ли каза? Ама пише глупости с нейната фамилия. Какво да четем? Добре съкратило, давай ми. Добре, нали чета? Скъпи кумове, добре, Айде бе! Давай, бе! Не знам на кой е мани. Вие съгласна ли сте да сключите граждански брак, да го обичате, да сте му радост и опора в бъдещия ви съвместен живот, да пазите и сбъдвате мечтите му? Не, сигурно. Така, вие съгласни ли сте Ани, към тебе са. граждански брак и да приемате, да пазите, уважавате и обичате тази, която днес поверява в ръцете ви своето сърце, живот и надежди? Да. Съгласно закона и обичая от името на кмета на съответната община. Нека кмета. Скоро ще я кажа. Е, кмета. Кази, че не, кажи. Вие обявявате Ани, усилите. може да се върнете.